Хванахме се с Алекс на баз за пари. Купихме много стикери и сега ще ви покажа какъв челендж ще направим. Минаха вече 50 дни от вакансията, а задължителната литература за четене е още начало. Писна ми да карам Алекс да чете, затова решихме да направим този челендж с стикери. Остават 50 дни до края на вакансията и имам 50 стикера за мен и за Алекс. За всеки ден имаме по 4 задачи. Ето задачите на Алекс. So, Alex, what task do you have to complete to remove one sticker? Each day I need to do half an hour reading English, half an hour reading Bulgarian, half an hour learning German, and 15 minutes the exercises for my back. Моите задачи са малко по-различни. 1 час спорт, половин час чете на тази книга, едно видео и сладко без сладко. Да, това си е отделно предизвикателство. Стикерите са вече готови, задачи са определени, но за да стане по-интересно, добавяме и пари. 50 евро от Алекс, 100 евро от мен. Който спечели, вземе всичко. Как мислите? Достатъчно ли е тази мотивация Алекс да чете без моята намеса? Не сме си сложили непостижими цели. Идеята е просто да изкарваме втората част от вакансия по-продуктивна. Така че днес стартираме. Следете нашия челендж. Как мислите, кой ще спечели? Who will win? Vote for me.